Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Мартин Владимиров се интересува от това дали има състезание във Формула 1, което както в NASCAR се е провело не в неделя, а в понеделник. Имало е доста състезания в историята на Формула 1, които не са се провеждали в неделя. Значи последното състезание, което си е било така планирано да се проведе в събота, е Юар 85-та година. Тази година, на края на сезона, Лас Вегас, за първи път отново състезанието е планирано за събота вечерта, за да може ние в Европа да го гледаме в неделя сутринта, защото иначе го гледаме в понеделник сутринта. Така че има в това отношение промяна. Що се отнася до понеделник? Да, в понеделник има доста състезания. Значи Харама 72-та година в Индианаполис има, когато Индианаполис е било част от Формула 1, значи до 60-та година. 54-та, 55-та, 58-та година състезанията в Индианаполис са се провели в понеделник. В Нидерландия, Гранд При на Нидерландия, има три състезания, 58-та, 60-та, 61-та година, които са си се провели по график в понеделник, защото Нидерландия тогава, Гранд Прито е било в време, в което Нидерландия има национален празник, който е понеделник, и просто състезанието си е било в понеделник, така че не е някаква, как да кажа, много специална структура това да се провеждат в миналото. Тогава телевизията, знаете, телевизията влиза с бърни средата на 70-те години, да оказва пряко влияние върху това, когато се проведе състезанието. И така, като цяло, 57 състезания в историята на Формула 1 са се провеждали в събота. В понеделник, мисля, че няма точна статистика, но не са малко. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.